на Нова махала, град Симитли! Групата се състои от 108 участника, като най-малкият участник е на 2 години и се казва Юлиан. Най-възрастен е 63 годишния Александър Крумов. Групата е печелила редици награди от фестивала град Симитли, както и не само от нашия фестивал. Кукерите от Нова махала печелят първо място за представяне на групата в село Тинката през 2021 година. Аз съм ръководителя Юли Трендафилов. Браво, Юли! Прекрасна нова млада група! Много хубав костюм! Айде да видя тези момичета, които... А тук имаме и Райна Княгиня! Българското знаме и едни красиви игрорки! Браво! С много хубави носи, атрактивни старци, както винаги. Една баба Меца, която е полудяла. То си е това темперамент! А така! Браво! Ето! Юли, как се справи с това красиво представление? Много трудно, с много усилия. Вакцинирани ли сте? Минахте ли през вакцини? Всичко е точно. Браво, Юли, браво! Браво на хубавите, браво! Много хубави кожи! Браво! Честите!